Защо в български език нямаме дума за един от най-важните принципи в бизнеса? Идеята зад leverage е много проста. Една единица усилие произвежда многократно по-голям резултат. Представи си вместо едно в едно разговор, който достига само до един човек, заснемаш видео, което достига до хиляди. И това ме води до един доста неприятен въпрос. И ако липсата на тази дума е нещото, което ни пречи да създадем успешен бизнес. Преди обаче да обвиня български език, реших да проверя две държави, създали огромни международни бизнеси. Германия на запад и Япония на изток. Немски открих тази дума, което буквално означава ефектът на лоста. Но японците използват рабареджи, което също като нас е заето от английския leverage. Тогава реших да се върна към историите, с които всички ние сме израснали. Което прави впечатление в тях е, че добрият човек винаги е този, който издържа най-много. Труди се най-усилено. Изобщо най-страдалия. Защото все пак трудът краси човека. В България дори вярваме, че е по-добре за лудо да работим, отколкото просто да спрем, ако не виждаме смисъл. А когато казваме Пари при пари отиват. което всъщност описва леверидж на капитала, казваме почти като някакво обвинение. Може би в България сме научени, че успехът може да бъде постигнат само по един единствен начин. Чрез изключително тежък, къртовски, личен труд. И тук би било изключително удобно просто да заключа: националната ни обсебеност по къртовския труд очевидно е причината, която ни спира да растем в бизнеса. Но все пак съм българка и затова трябваше да се потрудя още малко да разнищя проблема до край. Защото Япония всъщност разбива и тази теория. Японците не бягат от труд. Напротив, преумората е толкова голям проблем, че имат отделна дума, която буквално означава смърт, породена от изключително много работа. Тоест, уважението към труда само по себе си няма как да бъде проблема. Но тогава какво японците правят по-добре от нас? Ред с Кароши, те имат и думата кайзен, което буквално означава: намери загубата, премахни я, направи системата по-ефективна, после я подобри отново. Тоест, не само работи като вол, но и не спирай да подобряваш машината, през която минава труда ти. Културата определя кои въпроси изобщо е морално да зададеш. И ако автоматично наложения ни въпрос е как да работя повече, тогава мислим за още часове, още клиенти, още пропуснати вечери, още жертви. Ни проблем никога не е бил това, че нямаме точната дума, а че липсата й ни показва кои въпроси липсват от нашите всекидневни разговори. И ако просто не е в културата ни да зададем правилния въпрос, тогава ще ти го задам аз. Ако проблемът ти не е, че работиш прекалено много по бизнеса си, а че всяка сутрин се впрягаш в него отново и започваш всичко от начало.